Брат, прекалено съм добър в тази игра, честно. Състав телефонни предизвикателства. Искам сега да звъннеш на твоя бивша и да й кажеш, че си искаш абсолютно всички дрехи обратно, където си ги дал. 100% си дал дрехи. Абе, да, ай правим го. Правим ли го? Да. Чакай да видим дали ще дигнеш, защото тя е в Холандия, братле. В Холандия? Да. Искам всички дрехи обратно. Моля? Искам всички дрехи обратно. Какви дрехи, какво? Всички дрехи, които съм ти давал до сега, си ги искам обратно. Не разбирам какво става. Значи, давал съм ти неведнъж дрехи, докато сме били заедно. Искам си ги обратно, моля. Ама какво става? Може ли да ми обясниш? Брат, прекалено съм добър в тази игра, честно. Ами, жалост, не мога да ти обясня сега, обаче ще ти кажа някой друг път. Абе, човек, моля ти, кажи ми какво се е случило. Обаче се притесни за теб. Благодаря ти, че си притесни за мен. В смисъл да кажем накрая. Някакъв вид пранк, в смисъл. Това беше. Да. Филма. Това беше. Обаче според мен ти имаш още чувства към това момче. Не, Валя. Имаш. Притесни се за момчето, причина, че няма дрехи. Имаш още чувства към него. Вие добре ли сте? Кажи си сега, имаш чувства, нали? Имаш чувства. Не, нямам чувства към него. Какво става? Да, това беше предизвикателство. Това беше шега, естествено. This is the prank. И състав телефонни предизвикателства ти си спечели. Още един там си спечели, братле.